Дами и господа, били малко неудобно да сплащам времето с осигуровка, спрете майтап с това нещо за едни 25 лева, ми те извиняйте, 25, за едни 17 лева, спрямо здравни осигуровки, входна такса, спредавате вашето в квартал Стълбище, район 13. Били малко неудобно. И такса 2,50 за дебетна карта. И 3,54 лева за страховка с изгубя портмонето. Били малко неудобно. Е, това са ми постоянните разходи, като кандидат служител. Това е. И отделно, като ми запръше мозъка от топлофикация с ВК или електричество. Вили малко неудобно от това нещо? За поправките в квартал Стърбище, що съм се държал по този начин? Това е. Там, колко станах? 8 причини. Така е са от начало. 8 причини, така. Относно храната, колко станаха? 11. И още са учите ли от мене? Това е. Образованието, колко станаха? 5. Сега, колко станаха? 20. Какви причини? Измислени причини, моя лъжите на 20%. Това е, че сте дървета и дървета, не сте добри. Само с големи усти. Това е. Какво мога? 20%. Кандидат служител, колко стана? 120. Това е за 100 години живот и здраве. Какво отнемате 80 години от човек? Какво мога да кажа? Но това е истината. Това е само за бакалавъра. Ай магистратура да е по-лесно. Ай да е по-лесно и средното, да е по-лесно за 5 дни. Ви ли малко неудобно за 120? Ви ли малко неудобно? На 37 години ми представете си, ни 120, 12 години назад. Какво ще кажете? Нищо не мога да кажете 32 години. От 2000 година. От 2002 нищо не мога да ми кажете от самото начало. Само вашите измислици и вашите общи приказки. Това е. Но се извинявам, естествено да звъня на 112. Колко стана? 21. Там копият ли съм го обяснял колко е? 10. Извиняйте. 31. Ми на 2016 на колко години бях? Ай 32 във Франция, 33 в Германия. И в Австрия, в Унгария. Какво смешното? Че в Сърбия. Какво майтап? Ай без Сърбия да е по-лично, че не е членка от Европейския съюз. И Гърция. Какво стана там? Къде съм там? Точен съм за пътта безопасност там. В Румъния 36. Ми извиняйте. Миналата година бях на 36, аз съм на 37. Какво ще кажете? Ай, Великобритания, Англия. Ми, аз направо пръснах. Това е. През цялото време бях един. Това е. И като съм един, защо си предвате гордостта, че сте бедни и алчни? Алчни сте бедни, това е. И сте бедни на мозък. Вашия мозък е алчни и с голяма уста. Това е, което мога коментирам, в принцип. Това е истината. Това е. В Добри София не мога да лъжите. Това е. От 2016 само приказвате много. Що използвахте децата за това нещо? За Боб. За преди 2019-та. Това е. От 2019-та аз съм притежателя на картата. Оригинал съм. Мене ме използваха за това нещо, заради моето образование по моят психологически профил от частния сектор, кандидат служител в бизнес. Това е. Това, че откукаше едно малко за преди, малко по-кротко. По офисите. Малко по-кротко. Малко по-кротко, защото съм бил по-малък. 2002 съм бил ученик, после съм бил студент. После пак съм бил студент, 2011-2012. Точно така. Точно така. Малко по-кротко. До 2011-та малко по-кротко. Малко по-кротичко. По-спокойно. За 2009-та по-спокойно. За 2010-та по-спокойно. За 2011-та малко по-спокойно. За, така, на вас мога ви го кажа по-спокойно. Не ви на мен. Това е. Относно това какво? Да, аз съм този човек. Аз съм човек. Относно, дай да му сбъдим мечтите на детето, кое детето ми е, на всички деца. По този начин са го направили на всякаква възраст. Това е истината. Да, за всички беше това нещо и предложението беше прието от Виена от Австрия. Това е. Те държаха на това нещо, защото аз съм този човек от Виена от Австрия и съм ги предал българите във Виена в Австрия. Това е. Това е истината. Така е. Затова не мога да пипате. Би, кого ще убивате по принцип? Знаете ли, че от ФБР мога арестуват всичките от 2009 година, че сте ма за това нещо? Там сте под въпрос, че ме пипахте, че се занимавахте с мене. И в Добри ще под въпрос. И от бившото КГБ с ДПС, по този начин във Франция, в Страсбург. Какво ще кажете там? Еми, аз въпръснах за отрицателно време. Това е. Няма какво да се обяснявате. Вие сте си виновни. Софиянците сте виновни и добре шли. Съпломяхте ми. То така ще си свиквате. Кой един от шефове... Добрешки, Софийски, Нюрчански, 6 съм. Малко по-късно станах европейски и 2014 евразийски. Това е. Какво да ви кажа? В Южна Америка и в Африка ме знаят от самото начало. Това е. Какво мога ми кажете?
Това е. Благодаря ви за вниманието. Всичко добро.